Здравейте, уважаеми зрители на Военен телевизионен канал. Аз съм Тодор Токин, главен редактор на вестник Българска армия. Намираме се в кабинета на господин Орхан Исмаилов, заместник-министър на отбраната. Поводът е празникът на българската просвета и култура 24 май. Господин Исмаилов е ресорен заместник-министър за военното образование. Първият въпрос към господин Исмаилов е с какво военното обучение привлича младите хора. Според мен военната професия не е само професия, а то е призвание. Това го показва и времето, тъй като може би това е единствената професия, където се полага клетва и когато хората изпълняват служебните си задължения, са готови да дадат дори живота си в името на Отечеството. В същото време аз искам от тук да подчертая и да кажа, че всички компенсации социални, които получават военнослужащите от българската армия, не само не трябва да се премахнат, а напротив да се види спецификата на всеки един отделен военнослужащ, тъй като ви знаете много добре, че българският военнослужащ изпълнява специфични задачи и в същото време има много ограничени граждански права. Така че тук е мястото да подчертая наистина, че ние правим всичко възможно от името на Министерството на отбраната да запазиме тези компенсации, които аз съм убеден, че те ги заслужават. И в същото време искам да кажа, че армията годините се е доказала и тя има много висок рейтинг. Тя е на второ място като стълб на обществото и българската армия е част от българската държава като цяло и тя се явява гарант за стабилността, която има Република България. И ние не отстъпваме от това нещо. Ние сме ръка за ръка с българските граждани. Това се вижда във времето. Виждате, когато имаме кризисни ситуации, армията е на първо място и винаги се отзовава. Така че мисля, че наистина българската армия заслужава уважение. И аз вярвам, че много млади хора отиват с желание, както мога да дам пример със себе си. Аз съм завършил военно училище и за мен това беше не само професия, а и призвание. Тоест, думите, които са свързани с българската армия, доблест, чест, достоинство, отечество, това са много тясно свързани с армията, но не само на думи, а и на дела. А ние виждаме, че нашите военнослужащи това го показват всеки един ден. Разбира се, от тук следва следващия въпрос. Какво е нивото на нашето военно обучение и каква е оценката за него от нашите партньори от НАТО? Отзивите за военно-образователна система са на много високо ниво. Това го показва не само качеството на обучение, което те предлагат, но и международните признания и желанието на много страни да имат обучаеми при нас. Също един индикатор, една оценка. Не случайно ние получаваме и много висока оценка при акредитацията, която се налага за учебните заведения. Една от задачите, които си поставих, аз обиколих почти всички учебни заведения, които са към Министерството на отбраната и видях нивото на подготовка, на база, видях как те усвояват много парични средства от различни програми, които са свързани с НАТО и Европейския съюз. Видях хармонизацията, видях адаптацията с директивите на НАТО и в същото време виждам как те имат за цел още по-високи резултати да постигат през годините, които ни чакат. И в същото време мога да заявя и да кажа, че военно-образователната ни система към този етап не се нуждае от преструктуриране. Това, което сме обърнали като внимание за изграждане на професионални умения, в същото време лидерски качества и взимане на самостоятелни отговорни решения. И това, което казвам пак е, че военно-образователната ни система е на много високо ниво. Тя предлага различни гъвкави комплекс от мерки, които касаят обучението, както и получаването и придобиването на специалност, освен военната и гражданската, която е за реализация в нашето общество. Има и много нови специалности, които обслужват други учреждения и институции, които касаят националната сигурност на Република България. И на този етап мисля, че сме на много високо ниво. Искам да използвам възможността да им благодаря и да им окажа нужното
уважение към дейността, която изпълняват те, свързано с военно-образователната ни система. Военните медии, вие отговаряте и за тях. Какво липсва на тях? Как виждате близкото им бъдеще? Там скоро имаше промени като ръководство. От тук нататък мисля, че ние трябва да дадем необходимото време, за да видим какво и по какъв начин ще се развият нещата. Но това, което виждам към настоящия момент, е, че военните медии трябва да се изградят като един информационен канал, който да информира адекватно, без политизиране, в реално време, не само българските военнослужащи, а и гражданското общество, което се интересува от наболелите проблеми в ежедневието. В същото време аз мисля, че военните медии у нас с традиции, вестника Българска армия с 123 годишна история, независимо от всички събития, които се случвали през годините, тя се е запазила и до ден днешен продължава да информира българските военнослужащи, но аз искам ние да се отворим, да информираме и българските граждани, които да получават една вярна и достоверна информация и да сме актуални към момента. Последно вашите пожелания към военнослужащите, към читателите, слушателите? Нека да бъдат все така добри, да изпълняват със сърце и да бъдат отговорни към задачите, които изпълняват. Искам да им кажа, че българското общество много вярва в тях. Аз пак ще подчертая, че в рейтинга ние наистина сме една институция, която българските граждани имат доверие. Искам да кажа, че те заслужават наистина нашето признание и доверие, не само заради това, че изпълняват професионално качествено техните задължения, но и заради това, че са избрали тази професия, да са живи и здрави и мисля, че ни чакат по-добри времена. Благодаря, да се казва от вашето уста в Божица уши. Благодаря на господин Исмаилов, а на вас, уважаеми зрители, приятна вечер.